На свеща трябва да се задържа поне 3 секунди. Тук имаше избързване, което ще е deduction. Това е елемент група D, който направи Кристин. Не трябва да държи. Тук доста се олюля. Около 30 може би. Тук и взеха. Двойна серия, пак нестабилно приземяване. Харесват ми триката, между другото, на отбора. Но интересно, защо никога не са в цветовете на знамето. Трябва да се увеличи амплитудата на подскоците. Така. Пораснала е доста. Става женичка вече. Страничен ариел. Добре. Давай, давай, не трябва да има паузи.